Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видим. Вие сте с поредното издание на предаваното Пресечна точка, в което този път ни гостува адвокат Кирил Груев, председател на Видинската адвокатска колегия, по-точно председател на адвокатския съвет, на адвокатска колегия Видин. Нали? Това е точната ни име. Това е точното ни име. Добре дошли. Добре заварили. Искам да кажа добър вечер на всички зрители на телевизия Видин. Да благодаря за поканата, защото ако не ме лъже паметта, вие ще ме поправите. Може би за първи път председателя на адвокатския съвет на адвокатска колегия Видин гостува в качеството си на председател. В качеството си на председател. Адвокати може да са идвали, но в съвсем друго качество. Предишният председател Пламен Стефанов, си спомням, че го каних тук, но майче не беше в качеството на председател. Аз така следя, общо взето следя телевизия Видин и нямам такива спомени. За това много благодаря. Този път има един наистина впечатляващ повод за гостуването ви. Лично аз съм невероятно много впечатлен от този проект, който го започвате с колегите си от адвокатската колегия в румънския град Крайова. Но за него ще стане малко по-дълго късно. За вас, уважаеми зрители, ще кажа, че събеседникът ни е роден във Видин. Започва практиката си на адвокат, на юрист през далечната вече 1999. Да, 92-а всъщност. 99-та се писах повторно за в адвокатурата. Вече 25 години. Значи миналия век. Да. А председател на Видинската адвокатска колегия става от през миналата година. Семейен е, с две пораснали деца и млад дядо на едно внуче. Да, точно така. Благодаря. И така, да започнем първо с малко по-отдалечено и една малко по-отдалечена от темата на разговорни тема. Разкажете каква е структурата на Видинската адвокатска колегия и кои адвокати членуват нея? Не по списък, разбирате какво искам да ви. Сега, аз тук трябва да отворя една голяма скоба, защото адвокатурата като цяло в Република България е установена като дейност с Конституцията. И закона за адвокатурата съответно, който конституира съответните адвокатски колеги. Закона за адвокатурата е регламентирано, че към всеки областен град, както е Видин, се създава адвокатска колегия, която да обслужва нуждите на гражданите. В този контекст искам да подчертая, че адвокатурата не е в сферата на съдебната система. Тоест, тя не е в съдебната система. Тя е равно отдалечена от двете страни. Точно така. Работата на адвокатите е буквално да защитават правата и законните интереси на гражданите им във връзка с съдебни спорове и във връзка с прилагането на закона. Защита на техните права и интереси. Точно така. И по тази причина адвокатурата не може да бъде като част на съдебната система, тъй като нейните функции са съвсем различни. Като числен състав, адвокатска колегия Видин наброява 140 адвокати. Нашата колегия не е от голямите колеги, типа на голямите градове, вече да не говорим, София, Пловдив, Бургас, Варна, Стара Загора, Благоевград дори. Ние сме една сравнително малка, но много задружна, искам да подчертая, адвокатска колегия, тъй като колегите се познаваме, работиме заедно от дълги години и това ни прави изключително сплотен колектив. Въпреки това, че сте конкуренти. Вижте сега. Конкуренция в адвокатурата не може да има по простата причина, че правото обхваща различни клонове. Имаме гражданско право, съответно в него попадат семейно наследствено, облигационно, вещно право и така нататък. Имаме наказателно право, което означава, че всеки колега би могъл да специализира в определен клон от правото. Първото, което е. И второто, което е, как да ви кажа, договорите между адвоката и клиента, хайде така да го наречеме, между доверител и довереник, между защитник и подзащитен,
са така наречените от римските юристи договори intuito persona, т.е. с оглед на личността. Така че всеки има някакви предпочитания и предпочита да го защитава или примерно да защитава интересите му определен адвокат, така че нито аз мога да взема клиентите на моите колеги, нито те могат да вземат моите, защото в хода на едно такова производство, говорим съдебно производство или в хода на някаква услуга, се създават, освен чисто професионалните връзки, се създават и едни емоционална връзка между адвокат и клиент. Тоест, клиентът е длъжен да каже всичко на адвоката, а адвоката е длъжен да запази това, което е чул в тайна и да защити максимално неговите интереси. Да каже това пред съда, което е в интерес точно на... така. Точно така. Доверителя. Да. И ние ще стигнем малко по-нататък, вероятно, в предаването. Аз бях и на една конференция в Крайова на 5 и 6 май на европейските адвокатски колеги. Там основната тема беше независимостта на адвокатурата и направих една доста интересна презентация, но за това ще стане дума и по-нататък. Тук ли е наистина важна ролята на адвокати на адвокатурата в едно съвременно общество? Ами, важна е. И то е изключително важна. Сега, това може в няколко аспекта да се разбере. Аз имам предвид това, че и съдията, и прокурора, и адвоката са завършили деца вика едно и също училище. Да, но влизат в различни качества в различни процеса. Да, така. Всеки защитава интересите на... не защитава интересите, а всеки се явява в различно процесуално качество в един процес, защото така е устроена системата, съдебната система. Но като говоря, че е важно, ще ви кажа няколко неща, може би. Първото, което е, че правото като право регламентира обществените отношения. Това е основната функция на правото. И както се променят, когато се променят динамично тези обществени отношения, това изисква и адекватно променяне на правото, за да може то да ги регулира. Говориме за следното. Преди 25 години, примерно, не е имало киберпрестъпление. Не е могло и да има, защото не е била развита така комуникацията. Сега има, което налага наказателните закони да бъдат променени и да бъдат съобразени с новите вид престъпления. Преди 30 години не е имало телефонни измами. Не е имало телефонни измамници. И имало е предвидени състави за измама, но точно за телефонни измамници не е имало. Това налага динамично да се променя законодателството, което, въпреки че на времето нас ни учиха в университета, че обикновено правото леко изостава от динамиката на обществените отношения, да може тези обществени отношения така да бъдат регламентирани, че хората да ползват максимална защита. И вижте, сега ако говориме, когато започнах да следвам далечната 86-та година, тогава се говореше, че правото ще отмре, защото обществените отношения в развития социализъм така ще се развият, толкова добре ще бъдат регулирани, че няма да има нужда от право, няма да има нужда от съдии, няма да има нужда от прокурори, защото няма да има престъпления, няма да има нужда от адвокати. Е, ние поехме този риск да учиме това. Оказа се, че не е точно така и че това го казвам в кръга на шегата, че динамиката на обществените отношения напротив продължава и то с бясна скорост, което налага правото да бъде един адекватен механизъм на тези обществени отношения. Едно от най-важните неща, може би, които ги научих като студент от моите преподаватели, моите професори, но тогава нямах този опит и нямах тази рутина, за да разбера какво искам да кажа. Да, точно така. Е, че не можеш да търсиш защита от правото, когато нарушиш закона. Когато нарушиш закона, при всички случаи закона не може да те защити със своята сила. Така че в работата си, аз така и по-младите колеги ги съветвам, че когато спазиш закона, тогава можеш да потърсиш неговата закрила. Но има ли нарушение на закона, няма как този закон да те защити, защото ти вече си го нарушил. Задължително ли е членството в адвокатската колегия, за да има един
юрист правото да практикува да, абсолютно, професията си. Абсолютно. Самия закон за адвокатурата не дава възможност лица, които не са вписани като адвокати, да упражняват адвокатска професия. Тъй като процедурата по вписване на отделните адвокати в съответните адвокатски колегии, не говорим само за Видин, е регламентирана, строго регламентирана от закона и има изисквания, които трябва да са на лице, за да може едно лице да бъде вписано като адвокат. Примерно да е правоспособно, да е вменяемо, да има повече от 5 години юридически стаж, да е завършил, да е завършил юридическо образование и издържан успешно теоретико-практичен изпит пред Министерството на правосъдието. Това са така наречените кондициус зине ква нон, условия, без които не може, за да се упражнява тази адвокатска практика. Защото се предполага, има, освен закона за адвокатурата, има етичен код, етичен кодекс на адвоката. Аз точно това ще да ви попитам по пример на, примерно на лекарския съюз. Да, има. Може би не е удачен... Да. Ми, горе-долу, да. Във всяка, може би, браншова организация трябва да има етичен кодекс, защото се предполага, че само лица, които освен, че отговарят на изискванията на закона, но притежават и съответните морални качества, биха могли максимално да осъществят правна помощ и правна защита на нуждаещите се лица. Разбрах ги. Припомнете в такъв случай каква е историята на и на българската, и на виденската адвокатура и кои са най-ярките представители? Ами, и в национален, пък и в регионален. Ами, вижте сега, значи, за българската адвокатура приема се, че рождена дата на българската адвокатура е 22 ноември 1888 година, когато е прият първият закон за адвокатурата. След освобождението, тъй като преди това е имало някакви закони, които не са регламентирали точно тази дейност. При нас тези процеси малко по-късно се развиват, тъй като България не е била, България е била в рамките на Османската империя и в рамките на Османската империя не е могла да има свободна, независима адвокатура. Това е станало възможно едва след руско-турската освободителна война. Като говоря за руско-турската освободителна война, така се сещам за един видински адвокат, който всъщност не е имал юридическо образование, но е бил служебен защитник. Това е Илия Цанов, който е брат на Найчо Цанов и който е бил служебен защитник на Ботевите четници и за времето си е постигнал един така забележителен, може би бих казал дори уникален успех, тъй като нито един от Ботевите четници не е обесен, не е осъден на смърт. Осъдили са ги, да. Изпратили книга, са ги в Диарбекер. Вашите колеги от висшата книга, да, преди години, филм, да, направиха... точно така. Преди години се издаде книга и се издаде филм и аз... сега по памет 2011 година, може би беше, бях пак председател на адвокатската колегия. Направихме в Баба Вида изложение с картини от живота на Илия Цанов, а пък миналата година дори съвместно с община Видин връчихме и пакети на неговите наследници за това, което е направил. Иначе, реално, след освобождението, така друг известен адвокат, който е бил известен с това, че е работил без пари, Алеко Константинов, той е племенник на Найчо Цанов и на Илия Цанов. Така че българската адвокатура самото начало, говорим след 1888 година, е започнала от нищото, тъй като не е имало практика, не е имало ние не сме имали държава, за да може да се стъпи на някакви основи. Просто тези хора са били като Христофор Колумб, откриватели. Пионери. Точно така, пионери. Сега няма да се спирам на времето преди 9 септември, след 9 септември. Това са времена, в които адвокатурата малко или повече е била
в едно или друго неизгодно положение. Да, неглижирана, тъй като най-общо казано. Значи, след 1990 година вече адвокатурата в България е поставена на съвсем друга основа, защото говорим преди 10 ноември, по време на социализма, адвокатурата е била на подчинение на министъра на правосъдието, имала адвокатски колективи, не колеги, в тези колективи са били назначавани адвокатите, са работили срещу трудово възнаграждение, което е имало таван и така нататък. Организацията е била съвсем различна и е била строго ведомствено подчинена на Министерството на правосъдието. Точно което така. Означава и друго. Което е нещо съвсем различно от смисъла на адвокатурата. Адвокатурата насякъде, не само в България, но и в цял свят, за да е силна, тя трябва да е независима, да е самоуправляваща се, да е самоиздържаща се и тогава няма да има външно вмешателство на ведомства и на да е подчинение на едни... Да, за да може да се преследват някакви други цели. Защото това е идеалната адвокатура. Свободна, силна адвокатура от свободни мислещи адвокати, които могат да изразят свободно своето мнение, без да се страхуват и да защитават интересите на своите клиенти. Мисля, че след 90-та година горе-долу това се случи, тъй като първо, че новата конституция, която беше приета от Великото народно събрание, дава достатъчно гаранции за това. Второ, и закона за адвокатурата дава гаранции за това. И аз като се наложи да подготвя презентацията за конференцията в Крайова, така се поразрових, тъй като темата, върху която трябваше да работя, беше независимост на българската адвокатура. И се поразрових и установих така с много голямо удоволствие, лично удовлетворение, че нашето законодателство в момента е напълно адекватно на европейското законодателство и на принципите на Европейската адвокатска асоциация. Тоест, принципи, какво имам предвид? Имам предвид, че равнопоставеност между мъже и жени. Принцип, нали, на недискриминация на расова основа. Невъзможност да бъдат подслушвани разговорите на адвокатите с техните клиенти, кореспонденцията им да бъде проверявана. Забрана за преследване на адвоката заради това, че защитава определени лица. Всичко това го има в нашето законодателство и то е една гаранция за независимостта на адвокатурата. Че никой не може да се рови в твоята кореспонденция, да ти иземе книжата, да ти иземе делата, да те подслушва, да подслушва твоите клиенти или пък да те преследва за това, че защитаваш или си отказал да защитиш определени лица, защото то монетата има винаги две страни. Така че бях така много удовлетворен и като в края на конференцията от румънската телевизия идваха да ми задават въпроси и един от въпросите беше това: смятате ли, че в България законодателството е адекватно на това европейското? И аз с така много голямо удоволствие им казах: да, нашето законодателство е същото като европейското. Ние сме една от европейските държави в голямото европейско семейство, които не можем да се срамуваме от това, защото имаме законодателство, което е модерно и което е съвременно. Така, доста казвам го с ръка на сърцето. А и то е хубаво човек да направи сравнение с Да, защото другите... там имаше представители, примерно на Албания имаше представители, имаше на колегата в Тирана председатели и заместник-председатели, имаше от Варшава на Полша, от Солун колеги, от Молдова, от цяла Европа имаше колеги и така. Аз просто се почувствах горд, че съм българин и че нашата държава може да излъчи представител и че ние можем да кажем нещо хубаво, което се е случило. Да дойдем върху същината на това, за което ви поканих. Не, че това до сега беше неинтересно, но преди години започна Виденската адвокатска колегия, имаше информации, пресконференции и така нататък от вашия предшественик, адвокат Пламен Стефанов.
Става въпрос за реализацията на проекта за безплатна правна помощ. Да. Успешен ли се оказа този проект? Абсолютно. Значи, той беше финансиран от... По норвежкия финансов механизъм, от норвежкото правителство. И какво означаваше този проект? Ами, вижте сега... За такава безплатна помощ. Да, ще ви кажа... Събуди интерес. Имаше ли такъв интерес към... Имаше интерес и то голям интерес имаше. Защото този проект стартира само във Видин и в Сливен. Самата подготовка и участието на проекта започна в моя мандат. И като ми изтече мандата, реализацията започна при Пламен Стефанов. Тук искам да благодаря на Пламен, че успешно приключиха този проект, изпълниха и го приключиха този проект, тъй като този проект беше важен както за града, така и за жителите, тъй като голяма беше борбата тогава. Сливен със сигурност беше в проекта. Щеше да изпълнява тази безплатна правна помощ, но колебанията бяха дали да бъде във Видин или в Пловдив. Успяхме да се преборим да е във Видин. Този проект обхващаше социално най-слабите групи от населението. Говорим не само за малцинствата, говорим за пенсионери, които са с много ниски пенсии, говорим за инвалиди, за хора, които нямат никакви доходи. И неговата насоченост беше изцяло социална насоченост. Те получаваха безплатна правна помощ по въпроси, които са свързани с правото, но за които не могат да си платят. И в това отношение аз считам, че проектът беше изключително успешен. Това се отчети от националното право. Беше ли полезен за хората? Абсолютно полезен беше. Доста хора идваха посещаваха този център, който център вече продължава и в момента да функционира. И след приключването да, на проекта. Но вече не е администриран и финансиран по норвежкия финансов механизъм от норвежкото правителство, а финансиран от нашето правителство, като от миналата година, освен ние с Сливен, които бяхме пилотните адвокатски колеги и градове за осъществяване на този проект, вече в страната има, доколкото знам, така е, 12 центъра. Вече са направени в Плевен, в Хасково, в Габрово, в Велико Търново, мисля в Стара Загора направиха продължава да функционира центъра и да се дава безплатна помощ, само че вече малко бяха променени условията, които създадоха до известна степен затруднения на хората, които трябва да го ползват. Имам предвид, че когато работеше проекта по норвежкия финансов механизъм, лицата, нуждаещи се от безплатна правна помощ, само декларираха имотното си състояние и съответно с тази декларация тя беше достатъчно условие, за да може да ползват тази безплатна правна помощ. Докато сега се въведаха едни изисквания за представяне на писмени доказателства и това малко или повече затруднява хората. Отежнява, но пък също така, е пък по-справедливо. По-справедливо, за да не да се допускат хора, които нямат право да ползват. Да, но пък как да ви кажа, има хора, които се нуждаят от такава правна помощ, но те нямат капацитета да отидат да се снабдят с тези документи. И малко се получава като параграф 22. Значи, ако трябва да си вземе там, той не знае какъв документ трябва да вземе. Ако дойде при нас без документа, пък не може да попадне в категорията на ползвателите на безплатна правна помощ. Но считам, че това по някакъв начин се регламентира. Достъпна ли е адвокатската правната помощ за повечето хора? Аз смятам, че е достъпна, след като виждам в съда, че има достатъчно брой дела. Виждам, че хората си ангажират адвокати. Значи, ползват такива услуги. Достъпна е. Значи, наредбата, която регламентира възнагражденията, не е толкова висока. Там наредбата е свързана с определяне на абсолютни минимуми. Максимуми няма. Тези минимуми са съобразени горе-долу с възможностите на хората. Да. Като имате предвид, че примерно, говорим, един човек през живот си може никога да не води дела и може едно, най-много две дела да води.
нали, значи това, което трябва да се плати, не е толкова много на фона на всички други разходи. Примерно, ако си купуваш през 5 години перални, купуваш, нали, ама дело не водиш всеки ден. Така че... Разбирам. Вие споменахте, че за Видин и Сливен са били пилотни адвокатски колеги по този проект. А има ли, работят ли по проекти и другите адвокатски колеги от другите региони в страната? Не. Ние сме първата адвокатска колегия, която работим по европейски проекти. Другите адвокатски колеги не. И може би има и по-трудно, или може би, не знам по какви причини, не мога да кажа, но ние сме първата и това така намери много широк отзвук и в нашите среди, и имаме безрезервната подкрепа на Висшия адвокатски съвет по отношение на реализацията на проекта, за което ще използвам възможността да благодаря на госпожа Ралица Негенцова, която е председател на Висшия адвокатски съвет, и на колегите от Висшия адвокатски съвет, които проявиха разбиране и ни подкрепят изцяло в реализацията на този проект. В тия ваши намерения и инициативи. Да. И стигнахме вече и до тук. Започнахте работа, има две информации, които пуснахте до медиите. Да. И по нов трансграничен проект, в който партньор ви е адвокатската колегия на Томаския град. Да. Така. Разкажете какви пък цели си поставяте с този проект и какво искате да постигнете? Да, значи ще ви кажа... Аз, меко казано, бях впечатлен от това, но е по-хубаво да го чуя от вас. Ами, проектът е трансгранично партньорство за обучение и мобилност на труда в юридическата област. Това е пълното наименование на проекта. Проектът така има няколко дейности, много са дейностите, които са по проекта, но аз така ще се опитам максимално синтезирано да ги посоча. Значи, аз така за себе си като основната... Не, нека най-напред да кажем за целите. Добре. Така. Значи, целите на този проект са в този трансграничен регион, който обхваща областите Видин и Долж, в която се намира Крайова, е да се създадат трансгранични юридически центрове и да се подготвят юристи така, че да бъдат полезни един на друг. Тоест, юристи от Видин и от Видинска област да могат да бъдат наймани евентуално в Румъния и обратното, румънски колеги да бъдат наймани тук, като това от друга страна да бъде полезно и на бизнеса, който се нуждае от съответно от юрисконсулти, адвокати, от юридически услуги като цяло. За изпълнението на тази цел проекта има по дейност А10, има 6 обучителни курса, които са първо искам да кажа, че проектът е огледален. Това, което се върши в България, се върши и в Румъния. Тоест два центъра има. Точно така. Тези два центъра създадохме юридическа мрежа между тези два центъра. И дейностите по този проект е именно тези обучения. Обученията са включени в 6 обучителни курса. Обучителен курс по трансгранично търговско право имаме. Имаме обучителен курс по трансгранично наказателно право, обучителен курс по трансгранично трудово право, трансгранично данъчно и осигурително право, трансгранична миграция и имаме трансграничен транспорт и културно наследство. Това са 6 курса. Тези 6 курса ще се проведат в рамките на 6 месеца, като всеки месец ще се провежда от всеки курс по едно обучение. Т.е. 6 обучения на месец по отделни курсове, като участниците в тези курсове са общо 150 на брой, организирани в 25 таргет групи и всяка таргет група ще премине през съответния курс. А какви трябва да бъдат тези участници? Значи, курсът е насочен не само към юристи, но и към хора с висше образование. Говорим примерно хора икономисти, хора, които имат афинитет и интерес да повишат образованието си, да повишат правната си култура, защото курсовете ще се провеждат от преподаватели
които ще бъдат от София, хабилитирани преподаватели, успешното завършване на курса ще даде съответно сертификат на лицето преминало курса и най-вече тези знания, които ще бъдат натрупани. Това, което ще бъде като преподавано в тези курсове, след това ще бъде издадено под формата на книга, това, което е в България и това, което е в Румъния, и ще може да бъде ползвано за нуждите на работата. Другото, което освен тези 6 обучителни курса, проектът предвижда и обучение на румънски език в България в рамките на 8 дни обучение, 30 часа, от които има подготовка и самото провеждане на обучението. Имаме добри практики обучения, съвместни обучения с колегите от Румъния. Имаме съвместни обучения с тях по хоризонтални цели. Имаме разработване на една обща стратегия, която да обхване тя в процес на изработка на методологиите и на въпросниците, която да обхване така броя на юристите, на статистически данни, колко юристи има на територията на областта, хора с висше образование, каква е необходимостта в юридическата сфера на каква е необходимостта на бизнеса за юристи, нали, и в коя част от правото са необходими тези юристи. Още така едно голямо проучване, което тепърва предстои да бъде извършено. Въобще проекта аз считам, че е изключително полезен, защото ще даде възможност на много хора да получат една квалификация и говорим, че това е абсолютно безплатно. Всичко се поема от бюджета на проекта. Тук искам, нали, да подчертая, че този проект се осъществява по програмата Интеррег България-Румъния за трансгранично сътрудничество. Финансира 85% от стойността на проекта се поема от европейските фондове, 13% от бюджета се поема от националния орган, от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, и има съфинансиране от адвокатските колеги в размер на 2%. Като стойността на целия проект е около 430 000 евро, от които бюджета на адвокатска колегия Видин е около 155 000 евро. Всичко това, което се върши, тези хора ще се обучават, ще получат съответно сертификати съвсем без пари. В тази връзка има още нещо, което искам да добавя. В тази връзка знаете, че всеки работодател е длъжен да изпраща работниците си или служителите си поне веднъж годишно на обучение. Квалификация. Точно, да си повишат квалификация. Знаете в София курсовете за 2 дни само или за 3 дни, колко много струват, свързани с нощувки, с това. Това е една възможност работодателите също да изпратят своите служители, които да бъдат обучавани съвсем без пари и да си спестят пари от това, защото тези работници и служители така или иначе ще бъдат обучени, ще си получат сертификатите и това може да бъде отчетено и като повишаване на тяхната професионална квалификация. И то още повече в такива сфери, които... Да, точно така. Точно така. Аз безспорно тук, са полезни. Искам да благодаря, ние имаме записани около 100 човека вече, така искам да благодаря на... да не ги споменаваме една по една, на повечето институции, тук държавни учреждения, организации, с които съм разговарял съм с почти всички ръководители на Видин, които проявиха изключително голямо разбиране така и активираха, стимулираха своите хора да участват, защото курсовете ще се организират петък, събота и неделя, така че да не пречи на нормалния работен процес на работниците, но все пак и работодателите трябва да ги пуснат. А вие пуснахте информация тук преди 10 дни, че се удължава срокът с записването. От кога всъщност започва? Срока се удължава. Не, срока не е спирал. Ние започнахме от 20 юни, ако не се лъжа. Така? И трябваше на 14 юли да приключи срока за записването, но тъй като както и в Румъния, така и при нас лятото е сезон на отпуска на почивки, сезон, да, се наложи срока да се удължи до 15 октомври. До 15 октомври, така искам
уважаемите зрители, който проявява интерес и се интересува. На сайта на адвокатска колегия Видин е качено всичко. Могат да се запознаят с проекта, с дейностите, условията. С условията и има телефони, включително и на мен могат да ми се обадят и да се записват до 15 октомври. Има все още свободни места. А като продължителност? Като продължителност, аз казах, ще започнат обученията на 12 януари, ще свършат на 1 юли, като всеки месец всеки от човек от таргет групата ще участва само в едно обучение. Тоест, януари, февруари, март, април, май, юни ще се участва поведнъж в едно обучение, което обучение е 15 часа в рамките на 3 дни. Какво очаквате? Какви са ви очакванията от реализацията на това проект? Значи аз очаквам да се реализира успешно проекта. Виждам изключително желание от много колеги, които се записаха така и които проявяват много сериозен интерес към това. Очаквам, освен успешната реализация, това да намери, как да ви кажа, да намери отзвуки в национален мащаб, за да се види, че Видин е жив, във Видин има хора, които искат да направят нещо. Ние сме тук, не сме избягали, не сме изчезнали и се борим за града си, за да го направим едно хубаво и добро място за живот. Аз миналата седмица и по-миналата седмица ходих на Лебедово езеро на балета и ходих на опера. Нещо уникално за града, нещо, което изключително много ме впечатли. И смятам, че това са неща, които трябва да се случват за нашия град. Да започнат вече да се случват. Трябва да започнат да се случват, за да можем да вървиме напред. Не можем да стоиме тук и да чакаме някой да дойде да ни направи нещо. Ако ние не го направим, няма да се случат нещата. А сближава ли това по някакъв начин и обединява ли тия двата трансгранични региона? От години се говори, едно време ни разделяше Дунава, сега моста ни събира. Мисля, но че, само като инфраструктура. Мисля, че да. Сега, значи, абстрахираме се от... Толкова ли са въодушевени колегите ви от Крайов? Да, но те имат и... те са много по-голям град от нас и имат по-голям капацитет. Говориме чисто като, може би, са 300-400 хиляди души, не знам. В сравнение с Видин са сигурно 10 пъти. Айде, не са 10, са 8 пъти по-голями от нас. Значи, вижте, колегите от Румъния така ни приемат изключително радушно. И ние подписахме с колегите от Крайова още 2011 година. Аз подписах тогава с тогавашния председател Турколяно протокол за побратимяване. Още не беше построен моста преди да бъде построен моста. И поддържахме така добри отношения с тях. Със сегашния им председател е изключително амбициозен колега, който така млад човек, кипи от енергия, доста се работи там. И ни възприемат като партньори и като така близки хора. И аз тук за нашите зрители, които може би не знаят и така в исторически план, нашите двете държави са изключително свързани. Може би после по някакъв начин тази река сме се отдалечили. Защото църковните служби, вероятно вие знаете много добре, доскоро в Румъния са били на църковнославянски. Значи аз съм бил в библиотеката в Крайова, в университета, която е една огромна библиотека. Тяхната колегия 1864 година основана. В тази библиотека има включително книги, които са написани на кирилица, тъй като в Румъния се е писало на кирилица. Има един учебник по езикознание на професор Дориданов, ако не се лъжа. Там има отделено, има отделено цял раздел така за български и румънски език и приликите. Лексиката на български език и на румънския доскоро била може би 80% еднаква. Просто в последствие по някакъв начин, аз за мен е необяснимо, се отделяме и фактически техния език става с... Се отдалечаваме, да. Иначе като... Ай да не пропуснем факта, че по време на Българското възраждане, да, преди освобождението, така, всички печатни, да, издания, вестници, списания, са издавани книги в Румъния. Са издавани, да, в Румъния. Печатниците в Румъния. Така че нашите къшове са живяли там. Която е била пък и дом за нашите революционери. Да, точно така.
Така че изключително добронамерени са колегите, както и ние сме към тях. Имаме така общи цели. Дори говорим за след реализацията на този проект, успешната реализация, евентуално и за други проекти, нали? Но това бъдещето ще покаже. За момента сме се концентрирали цяло върху работата си. Във всички случаи ще ви отвори. Само да сме живи и здрави. Ще ви разшири хоризонта да. Във всички случаи. Но пак казвам, ние сме първата адвокатска колегия в България, която реализира такъв... Дори и след нас вече няма, нали? Може би, въпреки че за мен е така малко странно, тъй като има колеги, които се намират пък на другата граница, гръцката и турската граница, долна гръцката граница, тези по трансгранично сътрудничество проекти, ние сме с Румъния и с Сърбия, защото граничим тук с тях, но долу също се провежда такива, но това е, ние сме първите, ние сме номер едно, благодаря. Поздравление за което. А каква според вас е правната култура и правната грамотност на хората от Видин и Видинския край? Създава ли проблеми? Правната култура, значи, вижте, то човек, от човек до човек си има. Аз предварителния разговор ви казах, въпрос ми е провокиран от участието на председателите на Видинските съдилища тук в това предаване, които биха искали и правят всичко възможно с посещения на училища, привличане на... Ами, какво да ви кажа? Значи, правната култура, тя правната култура не можем да я отделим отделно от културата. Нали, един ерудиран човек нормално да има и по-висока правна култура. Един по-необразован човек е нормално да няма такава правна култура, нали? На мен, не само на мен, на колегите ми се е случвало да ми казват, вие като юридическо лице трябва да ми кажете. Аз не съм юридическо лице, аз съм юрист. Юридическо лице са фирмите, нали? Но хората не правят такива разлики. Но като цяло мога да ви кажа, че за мен има добра правна култура у хората. И ще ви кажа защо. Като цяло информираността на хората е много голяма сега. Значи това не е преди 50 години хората са живяли в една затворена стимул. Значи достатъчен стимул би било от това, което го казахте в началото на разговора. Ако нарушиш закона, не можеш да очакваш да те защити така, като основно право. Така. И най-малкото заради това всеки би трябвало да знае поне... Понаставя какви са законите, за да не може да ги да, наруши. Ами да, вижте, нали, казвам ви, различни хора, различни. Тук бях преди 2 години служебен защитник на един човек с 17-18 страници свидетелство за съдимост. Ами той знаеше наказателния закон, сигурно по-добро от мене. Нали? И аз преди да започна, аз да му обяснявам, той ми казва, слушай се, адвокат, аз ще ти кажа какво трябва да направим тук. Нали? За него вече това си беше една втора специалност, как да ви кажа. Различни хора, различни. Има хора, които не са влизали в съд, които за нещо древно извикат го, примерно като свидетел по дело, той идва при мене, нали, кърши си пръстите, страх го е, казвам, аз викам, човек, ти кажи си истината. Като те е страх и по този начин се държиш, всички ще мислят, че лъжеш, ама аз не лъжа. Ама добре, бе, успокой се, влез, кажи. Кажи просто самата истина и приключваш с това. Нали разбирате? Разни хора, разни идеали. Разбирам. Въпреки че, както подчертахте няколко пъти, адвокатурата е независима, не е част от съдебната система, но пък имате поглед върху това. Мудно ли е според вас правораздаването в България и как това се усеща върху усещането за справедливост у хората? Сега ще ви кажа моето виждане какво е. То всъщност пак нещата са много комплицирани, зависят от много неща. Да, те не биват и да се обобщават. Да, защото вижте сега, примерно едно е по наказателните дела, друго е по гражданските дела, различни процесуални норми, примерно в един процес граждански се прилага гражданско процесуално. Много ваши колеги казват, че при едно приключило съдебно дело, независимо какво е,
50% удовлетвореност, 50% защото е двустранно. То винаги то делото за разлика от спорта не може да завърши наравно. Винаги един е печели, другия губи. Всеки иска да спечели, то е нормално. Нали, случвало се на хора да им кажат, че това дело няма как да се спечели. Той си казва, не, аз искам да заведа такова дело, защото искам просто да водя такова дело. И тук има такъв риск, ще се заведе такова дело, ама ти предварително, като си му обяснил, че ще го загуби, и той след това, като го загуби, вече е забравил, че си му казал. И вика, ама какво стената, загубихме делото. Разбирате ли? Материални четете тук. Мисълта ми е като цяло, говорим, значи, 93-та, 4-та, 5-та година, си спомням, имаше страшно много натовареност. Много дела, като се отложеше едно дело, се отлагаше за след 2-3 месеца. Имаше много хора в града, имаше и много фирми, имаше спорове и така нататък. Сега делата се отлагат месец за месец, което означава, че съдопроизводството върви по-бързо. Интензивно. Но от своя страна пък навлизам в детайли, но така беше поставен въпроса. Примерно новия гражданско-процесуален кодекс има възможности, примерно, ако едно лице не може да бъде намерено за разлепване, чисто такива процесуални технически способи, които могат да забавят дори с месеци производството. След това има време се дава един месец за отговор за представяне на доказателство. Разбирате ли? Това е време, което никой не може да каже като тръгне едно дело. Едно дело може да приключи в рамките на 2 до 3 месеца, може да приключи в рамките на 2 до 3 години. Значи, от нашата си камбанария тук за Видин специално, пък и за страната е така, като цяло човешкия фактор работи добре, обаче процесуалните закони така са направени, че те трябва да се спазват. Съвсем наскоро имах дело, ответникът в затвор в Германия, не може по никакъв начин да го призовеме, да го намериме, а иначе живее в друго населено място. Единия път кмета объркал оформянето на призовките, втория път не знам какво се е случило. Едно дело, което реално същото дело тук би приключило в рамките на 3 месеца, 8-9 месеца от нея. Сърдят се клиентите, ама това не е нито в моите правомощия, нито в правомощията на съда. Това просто са нещата, които са така съставени. За да има ред, трябва да се спазват и законите. Да, защото всяко нарушение води до отмяна на съдебния акт. Аз не искам да получа порочен съдебен акт, па макар и в моя полза. Аз искам да получа съдебен акт, който е постановен при спазване всички процесуални норми. А как се приемат в колегите новопостъпили адвокати, които преди това са заемали политически или административни постове? Има ги такива случаи и в национален мащаб, и във Видин също. Има, да. Ами вижте сега. Значи, сега ние приемаме колегите, които искат да станат адвокати и да бъдат членове на нашите колеги, въз основа на документите, които са регламентирани в закон. Стига да отговарят на изискванията, ние нямаме основания да откажеме приемането на който и да било. Сега, няма кой знае какво някакво напрежение или отражение, дори бих казал никакво, тъй като след като приеме ние колегата, всеки си има собствен офис и си работи самостоятелно. Нашите срещи основно са в съда, в съдебната зала, съответно когато имаме общи събрания и когато имаме банкети, или когато ние си ги организираме, защото и това се случва. Какво стана с баловете в началото на демокрацията? В началото на демокрацията баловете останаха спомен. Само спомен, за съжаление, да. Въпреки че миналата година на 22 ноември, деня на адвокатурата, раздадахме плакети на колегите, които са пенсионери, за дългогодишен принос в адвокатската професия. Раздадахме им плакети, организирахме, имахме много гости, имахме гости от Сърбия, от Румъния, от Висш адвокатски съвет, от други колеги бяхме поканени, направихме така едно много голямо мероприятие, но баловете вече няма как да ги организираме. И може би времената са такива. Промениха се времената. Промениха се, може би, и самите хора. Много неща се промениха. И така, аз също съм бил на тези балове, знам самото начало.
Но така няма напрежение, няма никакви драми между самите адвокати, тъй като, да се върна пак на това, да, тъй като всеки си работи в офиса, всеки си гледа от своята камбанария да си върши своята работа и така. Ние пак ще стигна до там, което казах и в началото. Ние сме малък град, малка колегия, повечето от колегите, една част от колегите не практикуват, вписани са при нас, но не практикуват във Видин, по София, в другите градове пътуват. Тези, които сме тук, се познаваме. Нямаме какво да делим и това е много, много хубаво, тъй като създава така една сплотеност между колегите и понякога едно дело може да се реши с едно споразумение, с методите на медиацията, отколкото с някакви други средства. А това е много важно и аз така винаги се стрема към постигане на такива споразумения с колегите, защото когато си с колегата в много добри отношения, ти можеш да направиш споразумение и да защитиш интересите и на неговите, и на моя клиент, и на неговия клиент. Когато колегите са в лоши отношения, те няма да постигнат споразумение, от това страда клиента. Така че аз се радвам, че нашата колегия запази, ето толкова много години са, запази добрия тон и колегите проявяваме разбиране един към друг. Имам един последен въпрос. Да. Ако нещо сме пропуснали, нищо лошо няма да го добавите към разговора. Престижно ли е да си адвокат във Видин и проявяват ли младите хора от Видин интерес към адвокатската професия? Задавам ли го, защото те се жалим, че младите хора напускат тон. Това вижте, е факт, това не е жалба. Аз не мога да бъда критерий дали е престижна адвокатската професия във Видин, защото аз самия съм адвокат и упражнявам тази професия и не мога да преценя, нали, до каква степен е престижна. Нали, да ще се върнем пак с това, което прави човек. Да, ще се върнем пак на това, с което започнахме. Аз съм от Видин, тук съм роден, майка ми, баща ми, баба ми и дядо ми са живяли във Видин, майка ми, баща ми, аз, моите деца са във Видин. Значи, познавам страшно много хора, мен ме познават. Как да ви кажа, и не мога примерно да разбера, нали, дали тези дали хора... Дали е заради адвокатурата, да, точно или така, заради... И заради това, че ние сме в този град. Разбирам ви. Иначе като цяло, да, доста деца от Видин учат право. За съжаление, почти никой не се връща. Имаме две колежки, които са младши адвокат. Приехме ги в нашата колегия, но те заминаха за Германия и там работят. Така искам да им пожелая успех на тях. Млади момичета, които имат страшно голями перспективи, но просто те заминаха в Германия, там си живеят, там си работят, там ще упражняват адвокатската професия. За съжаление, не искат да се връщат младите хора във Видин. Ами, май че е време живеещите тук видинчани, активни, в активна възраст, да вземат да помислят, да направят града ни такъв, че да се връщат децата ни тук. Техните и на всички. Ами така е, вижте, значи аз така, нали... Е това, което споменахте пак... за балета и за операта, да, което да, наистина нещо, е уникално. Нещо уникално, нещо много положително. Такива неща, стъпки да се правят една по една. Нали, ние с това започнахме и този проект, и всичко останало, което се опитваме да направим. Ето, ние може да сме една така малка организация, примерно адвокатската колегия. Ама каквото можем, ние ще помагаме. Ние никога не сме бягали от отговорност и не сме се крили. По-рано винаги сме организирали и сега продължаваме и благотворителност на старчески домове, на детски домове. Каквото можем. И аз така, тук от екрана на вашата телевизия бих искал да помоля всички хора. Говориме без значение кой каквото може. Нека като юмрук да се стегнем, да не се делим, защото ние докато се делим, като орел, рак и щука, няма да дръпнем колата. Дунава си заминава, да. Минава покри нас. Една Румъния, която допреди 20 години, значи аз 90-та година съм бил в Румъния и знам какво беше там, една Румъния сега е станала европейска държава. На нас нищо не ни пречи, още повече, че нашия град е с уникално географско разположение. Вие сте по-възрастен от мен, знаете, когато
в онези години, когато в България освен на руски военни филми не се даваха, тук във Видин хората със сръбската телевизия гледаха всички съвременни филми, които бяха забранени у нас. Значи ние тогава ни завиждаха софиянци, всички ни завиждаха, че сме близо до Сърбия, че можем да имаме достъп до една друга музика, до една друга култура, която да ни направи малко по-други хора. Това ни дава и ни е давало винаги предимство. И аз лично винаги съм се гордял, че съм от Видин. Даже имахме среща тук преди няколко години в София и видях един колега и го питам, викам, ти помниш ли ме, бе? И той ми вика, помняте, ти си Киро от Видин. Значи, колегите ме знаеха, никога не съм се срамувал, нали, че съм от Видин, защото нашия град беше, говорим преди 20-тина години и малко повече, беше символ на успешно развитие, на разцвет. Ами аз много ви благодаря за този разговор и нищо не ми остава друго, освен да ви пожелая наистина да успеете с този проект, защото си заслужава и колко казахте? 150? 150 хиляди евро. Не, за 150... А, 150 човека. За 150 човека, на 150 да. Виден ли ще... Да, да. Най-малкото не е ще малко, им разширите да. И професионалните, да. Пък и... Да, така е. Хоризонти. Така е, защото как да ви кажа, това знанието, за мен поне винаги е било така, знанието е една такава инвестиция, а човек ако не инвестира у себе си, не може да върви напред и не може да дърпа другите след себе си. Много ви благодаря за този разговор още веднъж и ви пожелавам наистина от все сърце успех. И аз благодаря. Приятна вечер. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с пореното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре от 12.30 часа, малко по-късно. Пълният му видеозапис ще бъде качен в сайта 44paralel.com. Очаквайте ни следващия четвъртък, по същото време, ефира на телевизия Видин. А сега ще ви пожелавам една хубава и приятна августовска виденска вечер. Добре.